загубихме камерата. Камерата падна и потъна. Търсихме около 1 час с тази голямата пръчка. Тя е около 5 метра, но цялата потъва. Много е дълбоко наистина. Нямаме късмет. Правя това стори, за да знаете, че клипче няма да има, както казах, защото бях обещал. И така. Айде! Йо-йо! Здравейте! Обратно с ново видео. Ще направим много интересна поредица. Казва се Граждани на село. И мисля, че ще стане годино, ще стане интересно, ще се забавлявате, защото ще правим всякакви глупости. Не знам дали ме взимате на сериозно с тия цайси, но продължавам да говоря. Така, взимаме каньона с нас. Ще донесем стойката тук в хола, за да го оправим. Ще ви я покажа, защото съм си взел и нова стойка. Ако ви хареса този клип, лайквайте и се абонирайте. Айде! Ето го куфара, портмоне с пари, очила, доста тениски, бански сме взели, защото може и да скачаме от едни скали. Преносима батерия да има, колонка, естествено музиката, за GoPro-то някакви неща тук, фенерче за късно, ако ще се разхождаме в гора, парфюми, дезодоранти, джапанки, естествено няма как, къси панталонки много. И това е багажа, който ще носи с мен. Сега прибираме всичко в куфара и газим натам. Ето и самата стойка. Доста добро попълнение, което ще помогне за ремонтите на колелото. Сега имаме да оправим един кабел, който задира. Имаме да смажем верига. Ще пръснем с това спрейче да изкараме цялата мръсотия от тук и от тук. Започваме. Тук сме вързали една свинска опашка, сега ще вържем втора, за да държи още по-здраво самия кабел, защото вече е много изтъркан, което е доста проблем. Точно за обтегачи кабела. Така че стягаме на макс, вземаме ножицата. Ето го и самия звук. Звука, който чувате е от ето тази машинка тук, понеже е китайска и опира ето точно ето тук. Веригата опира в нея. Ще я настроим и нея и сега. Както виждате, вече този звук го няма. Сега взимате един парцал, да бърсвате хубаво, да падне цялата мръсотия от страни. Продължаваме с шока. Мирише на ягодки, между другото. То сваляме го от стойката. Фащаме за бутушите. Слиза долу. Йо, пичовете, камен е тук и газим, брато, към селото. Натоварихме каньона. Ето го. Бам! Всичко е тип-топ, сега ще натварим и куфара, неговото колело отгоре. Багажерията. Цялата тук сме натоварили готините цайси. Тях съм гол с много тему.
ти от себе си. Китайската версия. Йо, пичовете, вече стигнахме на селото на Камен. И... Брат, не знам някаква пчела. Това го има на камера, брат, ти го ли си? Така, отиваме с колелата да разгледаме едно трасе, което ще довършим. Погледнете какво нещо ми покажа камбата. Това спускане, само да ви ориентирам, е към 50-60 градусов наклон. Ходи се Катери да покажем на камерата. И е доста тясничко. Качваме се и ще ви покажем каква е идеята. Тук има доста спускане така надолу, доста спид, с доста дървета. Има различни участъци, като тук можеш да завиеш и от тази бабуна, ако я повдигнем още малко, мога да се мяташ чак там додолу и да направим един много рязък звираж, което е много добра идея. Иначе има втора линия, която е от тук. Ще го направим трасето, стига да намерим инструменти с камбата. И така. Ама утре ще има по-интересен контент, ще ходим и да се мяткаме в реката. Аре, пичовете, залягаме и се връщаме утре. Аре, бате. Йо, първа сутрин. Направо не мога да си отворим очите. Ел, камбата спи. Така, ще поспим още 10-15 минути и ще ставаме да приключенстваме. Ами изкарахме бангиите и ще ходим нагоре към пистата. Купихме от железарията лопата, мотика и гребло. Помнете Камен, какво си фана? Здравей, писо! В процес на сваляне на дървото сме. След малко ще би трябва да се свали. Тук сривам почвата и вече почват да се показват скали. Ще махнем всички зелени гадости от тук, за да мога да се цепи само направо. Ще махнем всички зелени гадости от тук и от тук. Също дадохме 40 лева за това нещо. Само погледнете още на първата копка какво стана. Толкова здрави ги правят. Погледнете само заварката каква е. Заварката е все едно аз съм я правил. Нямам думи. Това сериозно ли? На ръка мога да се прави. Ето го самия дроп. Не е нещо голямо, но да. Аре, Камен идва. Гледайте сега как се минава от тука. Айде, стрит скокчето от вчера. Скейтпарк Дебнево. Скейтпарк Дебнево. Пичовете. Влизаме да се преоблечем. Ще сложим банските. Добре ви казахме, ами си купихме водни балони. Тъй че сега ще напълним един и ще изпляскаме Камен в главата. Облякохме се, вече ни е лятно. Его потника и банските. Сега и стебата най-доброто, вземали сме колонка. Вече от 10 км сигурно въртиме по такъв път, за да стигнем до една река, където се мятаме. Скоро пристигаме. Чакай малко. Ледена, брат! Не, няма шанс. Пичо, ама няма се влиза в река. Направо ми изтръпнава краката. Оп, вече се... Да, аре влезникът е по-лесно да се топлиш. Добре, аре.
Леле. Не е толкова зле, брат. Аз не. Само не ме буте, не ме Няма буте. да те бутам, няма да те бутам. Вижте, сега ще сложа газарските. Вижте газарските цайси, сега ги слагам. Махни се. Какво те пръсваме тъп, ме? Слагам готините цайси и влизам, няма какво остане, брат. Гледай какво остава, гледай сега. Толкова ли трудно беше? Не. Така да. Какво става, пичовете? Бете спокоен такъв. Аре, гледайте сега какво правим. Какво ще прави? Цай си те пазат ли? Гледай. Гледайте сега цайсите как пазят. Майко. Ами, пичове, не знам как ме чувате, ама отново сме back in the game на големите скали. Гледайте какво става. Отиваме да се мяткаме оттам. Сега тук ще слезем малко. Абе, доста си е стръмно тук, така че ще го пробваме. Само гледайте, бат. 3, 2, 1, старт! Майко! Аре! Аре, бой! Давай! Ами, пичове, правя това видео, за да ви кажа, че няма да има клипче в YouTube, защото ето от тия скали скачихме и от тези, ето там и загубихме камерата. Ай! Ами още един влог от телефона, понеже нямаме камера и с последни надежди снимаме този влог. Ако намерим камерата, да го добавим в клипа. Така, ето и колелата. Сега ще ги измием и ще гасим към реката, за да отидем да намерим камерата. Трудно ще да намерим, ама ще попитаме и други момчета, които ще са там, предполагам, дали могат да ни помогнат. Така че, гледайте и се молете. Малко да се подсушивате, защото все пак 20 часа под вода. Йоу, пичева, намерихме GoPro-то. Така, 20 часа под вода е седяло това GoPro. Сега ще проверим дали е оцеляло. Нека го включваме в зарядното, да се зареди малко и газ. 3, 2, 1. Изгаси се, защото няма батерия. Включваме батерията да се зареди малко и газим, брато! Газим обратно от GoPro-то, бе! Ето, задържам бутона в момента и фенера не може да спре. Ето пак, то се чува. Не може да спре. Така че аз викам така да седи фенера. Става ли? Поред вас. Ставаме. Сега гледаме Стоян Корев. Големи изпарделци. Ево камбата. Сега ще ходим да хапнем нещо и продължаваме с деня. Това е страхотна новина. Така, току-що ми извъннаха от трек, че рамката вече е тук и е сглобена. Така че скоро ще има видео. То трек го чакахме вече 3 месеца. Много мъки с каньона имаше, ходихме по всякакви състезания, имаше всякакви видеа с него, мога да проверите в канала. Гледайте сега какво стори качих. 3, 2, 1. Чакайте сега, това е другото стори. Слушайте сега. Йоу, пичовете, току-що ми извъннаха от трек, че рамката ми вече е пристигнала, така че се самоубийте. Йоу, пичовете, току-що ми извъннаха от трек, че рамката ми вече е пристигнала, така че се самоубийте. Готино стори, а? Сторито е за лигавнята, не го приемете лично. Ето отиваме отново на реката. Ето ги банските. Сега ще ви сложиме на ето това.
за да не потъва и да не става абсолютно същото, както вчера. Днес ще има много скокове, много задни салта и страшно луди работи. Айде! Ами, вече сме долу. Захранваме с нашите спонсори от Руфлес. Още едни. Имаме мирачки отново от нашите спонсори. И вода и вафли. И детелини. И детелини и спонсорите. Его нашия човек. Остава как емоция. Бе, супер. Сега ще скачаме. Ще ми покажеш някое задно салто за клипа. Разбира се. Готов? Айде! Айде! Задай му. Едно. Да видим сега дали още помня предното.